Обраслят до скоро двор на приюта Добрият Самарянин става все по-приветлив. Персоналът и обитателите на социалното заведение почистват градинките и бурените и съдят плодни дръвчета и зеленчуци. Бобът, доматите, чесънът и картофите се използват за трапезата. Овошките и лозите пък облагородяват района. Бай Пешо се предвижва трудно, но не спира да работи. Дай ми пример на малките, които малко не им са работи, свикнат. И е така, по-малко се научат да работят, ще добият някакъв навик. Три пъти се купае боба. Дръвчетата трябва да се купаят, да се плюват постоянно. Лозници имаме там и не го плюваме. В Добрият Самарянин се грижат и за два пчелни кошера, които са им осигурили 15 кг мед през пролета. От управата на приюта са наясно, че собственото производство не покрива нуждите на всички, но работата осмисля ежедневието им и ги приобщава.